Ти си. Цвят Тодоров, Белград Геймс, Тест 2, Скел. Мен. Дръпните скъл. Затвори. Няма проблем. Затвори. Дигни ръцете. Чай ще се засука. Добре. Сега. Кажа ли 3, 2, 1 почваш? Пет, 3, 2, 1, дай! Едно. Четири. Добре. Не бързо. Дай почва втори кръг. Дръж си гърба, едно, дръж си гърба, не, тегли с краката хубаво. Дай. Още. Така. Дай. Тритка, дай. Времето падна рязко. Дръж го това темпо, добре. 3. Четвърто. Така и трите. Найс, дълбоко. Подием брейк. Вайс. Дръж контакта. Дай, едно. Добре, 2. Тегли нагоре, дай. Тегли са толкова. 3. Ти се зъби малко. 4. Ти се зъби. 5. Бойче няма правиш на стърпата, каминай на 2. Дали дръж. 6, добре. 7, още едно. 8, пускай. Дай. Дигай нагоре, дигай хубаво. Хубаво дигай.
Още един път чест. Стисни зъби малко, Стиснеш зъби. Айде. Дигай нагоре хубаво. Така, последен тискан. Айде, дай веднага. Четвърти кръг. Давай. Стисни зъби просто. Браво. Айде, 5 на 3 или 4 на 4. На 2 пъти най-долу. Няма такива. Дръж гърба. Давай, едно. Три, още едно само. Чай, не си още изкараш. 4, добре, пускай. Айде, назад, корема, хубаво дигай нагоре. Дигай, хубаво. 3, 4, дигай нагоре. 5. Айде, махай хубаво, мах на заре пред. Мах Назаре, така, Назаре, дигай. Дигай. Дигай, бе. Още имаш, давай. Добре, айде веднага пети кръг. Свети, колко кръга направи? Айде, 5 на 3, 4 на 4 пак. Айде. Давай. Едно, дълж гърба. Работи с краката. Няма пускаш штангата преди четвърта. Колко се е трудно. Ето сам да довърши. 4. Даш. Дръж. Айде. И да бавиш. Иди малко назад след това, иди малко назад, давай. Още едно. Добре. Хубаво дигай краката нагоре са, хубаво дигай краката. Давай, айде по-бързо. Не бе, можеш корем бе. Дигай едно, добре, едно. Дигай, 2, 3, дигай. 4, 5, 6. Вземи въздух. Айде, давай. 1, 2, 3. Още 2, давай. Още 3, извиняй. 1, 2, 3. Давай. 6 кръг, веднага. 6 пълни искам да направиш, айде учи. 1, 2, 3, добре, айде още едно. 4, вземи лоста назаре малко да се вижда. Айде, 4 на 4. 1, или малко назаре. 2, дай, няма да спраш, давай. 2, 3, дръж. 4, 5. Още 3 имаш, айде, дай по-нагаз. Давай, айде. Ще ги скараш, айде. Още. Айде, веднага корема. Давай, веднага хубав корема. Айде, една минута имаш там. Дигай едно, дигай. 2, хубаво назаде. 3, 4. Дигай повече, айде бе. Айде, давай. Айде бе.
5, 6, дигай! 7. Давай, пак веднага, айде, долу ръчичките, айде бе! Дигай! 10. 11, още едно, още 2, дай. Не са братя, дай. Едно. Веднага бърпта, па е нон-стоп, едно, по-бързо. Едно, по-бързо бе. По-бързо. Край. Видите?